А сега ви пренасяме в село Воден, което е недалеч от турската граница, а там се случва едно малко по-различно Лебедово езеро. Цвети Петрунова ни среща с група млади артисти, за които живота на село е танц с кауза. Казват, че всичко в вселената има ритъм и всичко танцува. Танцува своя собствен забързан танц и често не иска да се завърне към корените. Но понякога точно в най-забързания ритъм се появява нов, неочакван хореограф, който променя посоката на танца и ни отвежда в странджа. При Стефи, Иван Александър и децата на село Воден. Тя е един от най-изявените хореографи по съвременен танц в България. Той създава творчески пространства в столицата. А децата просто очакват някой да отвори залата в читалището. Ние си дойдохме тук, защото много ни хареса да живеем. Освен това, като се случи коронавируса, си казахме перфектно, се подредиха нещата. Миналата година си направихме къщата за живеене. Като Стоянка ни писа, че тя е новият кметски наместник, просто си казахме, това е знак. Отиваме си на село. Новият кметски наместник на Воден, Стоянка Чакърова, казва, че с малки усилия и малки крачки има начини да се случат много неща. Разбирателство, идеи. Иван Александър, Стефи. Аз като представител на местната власт и общинското ръководство. Заедно мислим и заедно вървим по един много добър път. Питахме какво мисли да прави, тя каза, искам да изчисти селото, казахме, искаме да се включим в това. Супер! И така, лека по лека, заедно организирахме събитие след събитие, в които най-много участие взеха децата. И това се случи по много естествен начин. Примерно, първо направих кутията за дарение. И така, лека по лека почнаха да ни научават, че сме тука, почнаха да се включват, да се интересуват. И... Супер ентусиазирани. В парка има една отворена сцена и точно до тази открита сцена да е. Има футболно игрище. И момчетата играят футбол, момичетата бяха на сцената и аз отивам при тях, защото мен това ми е интересно. Също. И гледам, че танцуват, измислили си някакви танци, бях си пуснали едни видеа с класически балет и търсят и класическа музика за танцуват, балетна музика. И се сетих за това, че всъщност сестра ми е балерина и така сестра ми Калина дойде на гости и организирахме две седмици, всеки ден балет с тях. Какво да преподаваш класически балет на децата от село Воден? Предизвикателство, доста забавно, честно казано, всеки път. Супер различно, много са постоянни и въобще много ме радват. Научихте ли нови стъпки? Да. Обичате ли Калина? А когато виждат ентусиазма на Стефи и Иван, част от трупата на театъра стяга багажа, сбогува се с обхвата и идва да репетира по проект тук. Имаме класове по съвременен танц, по балет, тайкондо, кикбокс, брейк, актьорско, английски. Те имат много голямо желание, аз още като дойдох тук и ги виждам така, че искат да говорят някакви неща на английски. Наистина се радвам, че се случват такива неща в българските села, защото е важно да има двигателна култура, да се учат на дисциплина, която ще им помогне не само в танците, ами за в бъдеще като начин на живот. И така, напълно естествено се случва инициативата Остави се да си Воден, която за няколко месеца успява да промени целия мини свят около танцуващите деца. Децата на село имат много по-различно ежедневие от децата в града. Дали, те не стават сутринта в удобното легло с пухена завивка и не си пускат детското. Нали? Това не е тяхната сутрин. Те си стават, излизат навън, играят си в прахоляка, играят в парка, играят в реката. Голяма промяна, която виждаме в тях от първите дни, когато работихме с тях, аз ги снимах на първия ден на след класа по балет. Разликата е очевидна. Те почват да, и родителите им, и те самите почват да се грижат повече за себе си. Почват да си обличат по новите дрешки. Почват да са по-чисти. Нали, вече не са ти деца, да са извадени от прахоляка от улицата, за децата, които отиват в читалището. На танци, примерно, или да рисуват. Това е една голяма промяна, която виждаме със сигурност.
Скоро голяма промяна ще настъпи и в живота на Стефи и Иван Александър. Двамата очакват първото си дете и няма търпение да го отгледат във Воден. Заедно с Стоянка, актьорите от театъра и всички малки танцуващи приятели. Скоро ще имат бебе. Иван Александър ще става баща и Стефи ще става майка. Честит!